И сега при мен в студиото е Кольо Парамов, финансов експерт. Добър вечер, господин Парамов, добре дошли. Добър вечер. Днес бях много впечатлен и ви благодаря за бързата реакция. Публикувахте нещо много интересно. КТБ е черната дупка на прехода, преобърна изцяло оценката му, крайно време е да се отвори бездната пред олигархията. Тежък въпрос. Сайта Фактор, да го цитираме. Да. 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 Фалитът на банката ще отключи ли, както пишете вие, главите на много българи? Фактор.бг днеска публикува този материал. Аз така доста време се каних да го пусна. Макар и кратък, според мен дава някакъв емоционален заряд по отношение на съдържанието на проблема. Надявам се при всички положения да се премоделира отношението в съдебната сага, да, тъй като не е простимо 60 месеца. 5 години. Това са 5 години към датата 6 ноември 2019 ние да сме в изходно положение по отношение на делото. Значи това дело в момента не може да бъде в елементарен план толкова бавно движещо се. То и още повече, и още повече да забравя нещо. Да, и още повече, че базовият свидетел, върху което е изградено цялото обвинение, като че ли започва да му липсва памета. От тук нататък аз смятам, че нещата ще отидат в един много ускорен процес, в който част от свидетелите ще започнат заедно да се дослагват и ще дойде времето след 15 януари, когато ситуационната база ще докаже заемната задлъжнялост по отношение на доста сериозни схеми, които са принудили организаторите на изкуствения фалит на банката да докарат ситуацията до тук. Може би съжалява, че са го предизвикали това. И имам предвид, че оставяме на страна тяхното съжаление. Това е въпрос на наглост и на всякакъв друг безпорядък, който вкара държавата в един 10 милиарден дълг, загуба, която оставяме на страна авторитет и всичко останало. Ако не беше КТБ, ние щяхме да бъдем в момента в еврозоната. Ние като държава щяхме да имаме коренно различен бюджет, като схема на изграждане. Ние щяхме да имаме не по-малко от 30 милиарда евро в новия бюджет, като брутен вътрешен продукт и коренно различна матрица по отношение на използваните финанси, които дофинансираме програмите от Европейския съюз. Добре, сега имаме сагата КТБ. Кога според вас ще бъдем в еврозоната или ще ни поканят? Дано финансовият министър това, което заявява 24, 25, 30 април дойде поканата. Ние имахме няколко дати. Да, дойде поканата и край на първото полугодие, ако успеем да преподпишем с Банковия съюз, ще бъде много сериозна победа от гледна точка на уеднаквяване на част от възможностите ние да направим коренно различна програма. Добре, след толкова много години да не почнем да забравяме кои са главните виновници за фалита на КТБ. Това е невъзможно, господин Колев, не заради друго, защото стилът, който се формира там като условия и като възможности, просто ще вкара в противоречие всички онези, които замислиха и реализираха програмата. Значи, ако вие се върнете назад във времето и видите стартиране на правителството на Орешарски и сравните с началото и с неговия край, веднага научиви се набиват заедно свързаните хора, които моделират целият процес. И аз съм абсолютно сигурен, че няма да има момент, в който основните базови свидетели, независимо, че са били на тъмно, да не излезнат на светло, защото тези, които са им помагали, ще бъдат принудени да разкажат модела на поведението си и оттам пословичната зависимост, която преопределя тяхното поведение. Не знам дали мисля си аз, че много от тях ще предпочитат, както да се замълчат. Казваш, да, или реката на забравата да ги отнесе на някъде.
За първи път, според мен, би следвало да бъдем свидетели на една сериозна откровеност от гледна точка на базата. И тази откровеност по всяка вероятност ще повлияе и върху политическата система и изобщо върху цялата олигархия в страната, защото фрапиращи са доста от фактите и начина на последващото освобождаване от тези огромни пари по прехвърляне на собственост и по присвояване ще даде сериозно отражение. Какво стана с закона Магницки, за който по едно време много говорихме тук? По закона Магницки в момента се работи сериозно, но по-интересното е, правейки отчетен преглед на цялата обща ситуация, правейки този преглед, ние намираме, че по-голямата приложимост в самото начало ще бъде по закона Рико. Там нещата са много очевадни и отчитайки практиката на Американския съд, можем да отбележим, че сериозността на проблема идва с детализацията по него и всички онези, които досега в 17 пъти са поети по схемата на закона Рико, всички са си получили своето обяснение, наказание и отговорност по цялата схема. Така че аз се надявам модела, по който се работи в Нью-Йоркския окръжен съд, по някакъв начин да ускори и въздействието върху нашия съдебен процес. Не заради друго, а най-вече заради модела на самата практика, модела на самото утвърждаване и модела на самото препроектиране на коренно различен процес. Добре, защо се получава така, че хора, които са извършили огромни престъпления, остават винаги безнаказани? Това касае България. Това касае България в момента. Не касае, например, Румъния. Не касае, например, Румъния. В Румъния, виждате, министър-председатели, 17 министри, 12 заместник-министри са вътре в момента в затвора. Осъдени и лежат в затвора. Значи, това касае България в момента. И никоя друга държава не касае. Касае само нас. Значи, ние сме изпаднали в тази странна, взаимозависима ситуация. И вместо Станишев и цялата тази кавалкада от хора, които направиха толкова много бели, направиха толкова много операции по отношение на външен дълг и на всичко останало, направиха толкова много хотели по Слънчев бряг и по Златни пясъци, присвоиха толкова много приватизационни обекти и така нататък, в момента са на свобода, ширят се навсякъде и чукат на портите и преопределят политиката на държавата. С тотална зависимост по всички нива и по всички вертикали. И ако проследите последните 20 години съдебната практика, ще видите, че от отиването на Костов до сега, 20 години, 99-2019, те са на курорт в Република България и офшорните им сметки са достатъчно пълни с пари, неконтролируемо изнесени, неконтролируемо засечени, и неконтролируемо недопуснати за конфискация. Добре, напоследък, доколкото си спомням, имаше една публикация, мисля, че беше ваша в 168 часа за изнесените червени милиони. Така. Там се споменаваше името, две имена, запомних, Ескенази и Луканов. Там се споменаваше, че именно те са стартирали процеса за разкриването на тези имена. Ескенази на 22-24 юли, когато аз внесах предложението за споразумението с лондонския клуб, банките и кредиторки, 396 банки за общо 10 милиарда 560 милиона долара. И когато получихме опрощаване на 49% от този дълг, Ескенази дойде и ме поздрави за тази така смела постъпка, защото никой след мен не се съгласи да приподпише проектозакона. Тогава аз му подсказах, че е нужно той да поработи малко по-спокойно, по-тихо, защото може би това ще му коства живота. И долу-горе съм улучил с прогнозата си. Долу-горе съм улучил с прогнозата си, защото той още тогава се беше зарекал, че до месец, месец и половина ще засече
парите, остатъка от външно-търговските дружества. Това беше 94 юли, а когато започна златната ревизия в БНБ и бях на средата, Луканов 15 дена преди да замине за Штатите за Демократичния институт, и изрично тогава пожела да му дам обещанието, че видиш ли, завършвайки златната ревизия, аз ще поема ангажимент при всички положения да засека сумите от външно-търговски дружества. Аз направих този опит, сериозен, но управлението на Костов, Гаврийски, управителният съвет на цялата БНБ, заедно с председател на Сметната палата Георг Николов, ми блокираха договора и ме изхвърлиха от БНБ и аз не можах да свърша абсолютно никаква работа. Там трябваше да се разкрият за 388 дружества, остатъка от 1 милиард 535 милиона долара, от които 1 милиард и половина долара в българската държава влезнаха само 2 милиона долара. Всички други бяха присвоени, тире откраднати. Какво стана с тези пари, след като убиха и Луканов, Ешкенази и той при инцидент загина? Да. Еми тези пари бяха присвоени. Точка. Край. Никой не знае къде са, кого са, с кого са, какви са, как са. Те бяха присвоени. 704 човека. 704 човека, които имаха право на подпис върху тези 388 дружества като разпоредители. Но това са много пари. Е, много малко. Важното, че бяха присвоени. И държавата не прави нищо за... На практика, господин Колев, да. Целият преход по икономическото разграбване на България от така наречените 32-3 милиона приватизационни, целият преход стартира именно с този 1,5 милиарда долара. Ако забелязвате, част от тези предприятия в последствие бяха купени с стартовите пари по приватизацията или беше платена една десета от това, и оттам нататък вече се завъртя целият процес. 1997-2001 и след това идването на Милен Велчев при царя и това продължи 2001-2003. Максимум 2005 година. При Станишев станаха други неща, които пък приопределиха другата схема. Там червените барони бяха достатъчно вече забогатели. Те моделираха коренно различен процес. Там успяха да присвоят някъде около 12 хиляди декара елитна земя, която беше заменена с почукарите на Западна Стара планина и някъде другаде, които тези, които заменките между другото струват около 9 милиарда и половина, 10 милиарда лева. Толкова струват на държавата. Защото на практика се плащаше от 1 лев и 60 стотинки до 8 лева на квадратен метър, вместо да се плаща по 250 евро или 250 долара минимално. Те играеха цените тогава от 200 долара примерно до 300 долара. Добре, тогава се създадоха групировки. Можеш ли да мине без тях? Вижте, много се тълкуваше в самото начало как да се стартира промяната. Партийната зависимост беше много сериозна и след като убиха Луканов, на практика нямаше онзи водораздел, който да в специфичния план да осигури отчетливо тази зависимост. Тази зависимост, особено при Костов, се яви в много директен план. Неговото убийство, струва ми се, е подготвено много дълго време. Не е станало... По всяка вероятност. Никой до момента не може да каже как е подготвено, как е реализирано, дали тези, които бяха обвинени, отговарят на условието да бъдат обвинени, по какъв начин бяха спазарени в последствие и освободени. Цялата тая комбинация е много сложна. Лошо се отрази върху държавата и в програмния цял период, като преход, като условия и като възможности, донесе огромни щети на държавата. Това е резултатът от цялата ситуация. Поглеждам тук какво ни пишат нашите зрители. Говорете, давайте гласност повече за тези вредни неща, които стават в нашата държава. Хората са
твърде недоволни от много неща, защото България беше осигурен един много елементарен типологичен простоват капитализъм. Да. Значи, ние не можахме да усвоиме манера на тактиката, която приложиха централноевропейските държави. Примерно една Чехия, една Словакия. Да не говорим за Унгария, която отиде много напред. Ние се свихме в рамките на ликвидация на производството. Ние отидахме на една много лоша приватизация и управление. Махнахме кооперациите, което беше фатално. В момента държавната собственост е 9%, всичко останало е в много тежък план. Как е в другите държави? Защото много често... Навсякъде кооперациите са 45-50%. Не може да разрешиш сега един човек да притежава 100 000 декара земя и да се надяваш, че този че този собственик ще мисли за универсално, за работни места, че този собственик ще мисли за двукратна, трикратна схема по отношение на производствен цикъл, че ще произвежда жито, че ще има и 5000 животни, пък ще има и 2 месокомбината, пък ще има износна квота и всичко това. Това е абсурдна история. Нашата територия не е толкова голяма, 111 000 квадратни километра. Обаче аз много пъти го отбелязвам и те се сърдят някои хора, като го изтъквам това. Не може да се съсредоточиш целият финансов ресурс върху 580-600 човека, които взимат годишните пари по отношение на земеделие. Значи, това са огромни средства и оттам се корени цялата неблагоприятна ситуация. Мислите за прехода. Мислите ли, господин Парамов, говорихме за много неща, че днес излезе така и новината, че Цацаров е предложен за шеф на антикорупционната комисия. Дали той ще успее да направи нещо? Ако бъде избран, разбира се. Вижте, тази комбинация е много сложна. Явно при подработката на закона, според мен се допусна една комплексна грешка. Значи там е предвидено условието председател на тая комисия задължително да бъде само юрист с 10 годишна практика и никакъв друг. Значи, абсурдно е при условието, че от разглеждане на такива подобни финансови нарушения, по-скоро правото за разглеждане, за целесъобразността и за изчисленията в тези комисии като нарушение са чисто икономически, отколкото правни. Сега, модела, по който се реализира тази програма за предложение на господин Цацаров, е от ясен по-ясен. Друг е въпроса по какъв начин цялата схема ще проработи и до каква степен тя ще може да моделира яростно отношение към олигархията. Значи, при нашата олигархия се срещат много негативни процеси, които по един или друг начин трябва да бъдат сведени към нулата. Тоест, първо трябва да бъдат извадени на светло, второ трябва да бъдат разобличени, трето трябва да получат съдебната практика, съдебното решение и четвърто трябва да получат конфискационният иск. Цялото това нещо като времеви план трябва да го виждаме в ускорени срокове. Не може в Америка едно дело, което се подготвя в рамките на 6 до 9 месеца и се набират всички документации и така нататък, да му се залага срок 100 дни за решаване и да приключи. Да. С присъда. При нас продължение на 5 години, на 60 месеца да се занимаваме само с слушането на един уникален свидетел. Това е абсурдно. И да се слагат по едно, по две заседания на месец. Това е абсурдно. Значи, ние трябва да се съсредоточим целия потенциал на държавата, да извикаме 20 следователя, да извикаме 2 дежурни прокурори, да извикаме 2, 3, 5 абсолютни съдии, запознати с всичко и с това дело да се бъде разчоплено от край до край, с никакво замъгляване и с никакви условия по запазване и да се решава окончателно. И да се изважда на светло абсолютно всичко. Да помоля нашите зрители да прочитат вашата публикация днес във Фактор, защото тя е доста интересна. Но преди да влезете вие тук с Минчо Христов, говорихме за Николай Василев. И един наш зрител, искам да ви помоля вие да вземете отношение по този въпрос.
който според Петър Николов е затрил 1 милиард евро на България с продажбата на БТК. Защо не му се търси отговорност за виновно причиняване на вреда за 1 милиард? А дали има някой, който си спомня, че това също министър, че беше автор на идеята да се продадат онези международни слотове на Хиутрол, които бяха останали българска собственост след вандалското унищожаване на така на Балкан, когато Никола Василев даде идеята за тази продажба, твърдението беше, че са много скъпи. Дали парите отидоха в държавната хазна или в неговия джоб? И двете решения са колективни на правителството на негово личество цар. Да. Под колективното решение на Министерския съвет отговорността до сега, практикувана от 1944 година, под сега е влязла в схемата на колективната отговорност тире на безотговорността. Модела на това поведение в западните страни е много конкретен. Когато на Запад определен министър изважда определението за решението, което вкарва в Министерския съвет, да, или в парламент, и в парламента, той носи персоналната отговорност в последващият етап на факта, дали това предложение е мотивирано точно, изискуемо, прецизно и отговаря на интересите на държавата. Аз съм запознат много добре с лотовете, примерно на Хитроу. Лотовете на Хитроу бяха продадени, имаше там едни управници, имаше едни пълномощници в БГА Балкан, имаше една жена управляваше цялата тази работа. Бяха продадени, бяха заменени за дърди делото, което вожеше израелският купувач по отношение Газеви. Последствие Газеви, по отношение последствие на самата сделка към министър-председателя. Аз имам специална доклада до негово величество на времето, 2004 година, по отношение на загубите в Либийската пустиня, голямата загуба в Либийската пустиня. Там имахме един много изгоден договор, който загубихме, плюс тези двата на Хитро. Провали се и изобщо не им обърнаха внимание на нищо. Че тази отговорност в България в момента е колективна. Тя е ненаказуема до момента, приета на заседание на Министерския съвет. Тази отговорност трябва да се персонализира от гледна точка на отговорността на всеки държавен министър и да проявиме, ако не желаеме да видиме как е, да видиме как е съседна Румъния и каква е практиката там. Добре, аз ще ви помоля да продължим този разговор следващата седмица, защото има и много въпроси към вас от страна на зрителите, но сега не разполагаме с много време. Колегите ми казват, че навлизаме във времето на рекламите. Благодаря ви, господин Парамов. Специално за мен този разговор беше наистина много интересен. Благодаря ви за информацията. Аз също ви благодаря.